Едно от нещата, които изтъкна Сорос малко преди да си изсули от парламентарната зала, беше социалните политики, които е водила неговото престъпно управление от скута на Пеевски. Това какво е било направено за български народ. Тъй като както Сороса, така и тук присъстващите евроатлантици не знаят какво случва в реалния живот извън жълтите павета, само да ви кажа, България продължава да тъне в мизерия, българския народ е беден и продължава да обеднява, българския народ продължава да се бори за това да оцелява, продължава да прави избор дали да си плати данъците и сметките или да си купи храна и лекарства. Обикновено се случва, че не си купува храна. Това се случва или си купува долнопробната ви храна. Това имаме като социална политика. Лъжи, измами, обещания и за сметка на това много НПО-та, които освояват стотици милиони. Плана за възстановяване и устойчивост, прокаран от това правителство и метастазите на ППДБ, които ликвидираха българската енергетика, за сметка на това техните спонсори спечелиха стотици милиони директно поръчки от плана за възстановяване и устойчивост. Стотици милиони. Това сте вие неможачи. И всичко това нещо с благосклонното съдействие на ГЕРБ. Защото истината е, че големите виновници, за да дерибействате вие да сте политическите шарлатани, които унищожават държавата, е виновен Борисов, защото той ви търпи, за да си прокарва неговите схеми. Това е истината. Защото той ви легитимира. Той дава гръб на вие да можете да крадете наравно с него. Защото планът за възстояние устойчивост е пагубен за България, за няколко милиарда, които освоихте вие с вашите ментори, с Чичовото от Стара Загора, това се случва в момента. Вие сте кръците на кръците. Истината обаче, че ако Сорос е срамен министър-председател, имаше един най-срамен от него. Нещо, което не се е случило за 35 години. И това е Кирил Петков. Няма друго такова деградирало нещо, което да е било начало на нашата държава. Оставка!